Следото при мен е Кристиан Димитров от Националната младежка организация на партия Атака. Добро утро, Крис. Добро утро. На теб и на зрителите. Добро утро и за много години, разбира се. За много години. Дано бъде една здрава година. Дано бъде една здрава година. Зависи от всички нас това, каза в своето кратко, но доста стойностно обръщение лидерът на политическа партия Атака Волен Сидеров в първите минути на в първите часове на новата 2019 година. Нека да си припомним какво заяви той и след това се връщаме в студиото на Добро утро, България. Обикновено хората пожелават годината да е такава или онакава. Само, че годината не е никаква сама по себе си. Новата, идващата година е един празен съд, който ние ще напълним със съдържание. С какво съдържание ще напълним 2019 година, зависи от нас и само от нас, уважаеми българи. Това ще е година на промени, катаклизми, включително и военни. Предвиждам военни провокации, предвиждам разместване на пластовете в света, в Европа, а и у нас, защото нищо не е отделено. Всичко е свързано. През идващата година от нас ще зависи дали България ще продължи да остава без хора и ще се превърне в територия или ще обърнем курса. Следващата година ще зависи дали Европа ще бъде поле за всякакви пришълци, които бият, изнасилват по улиците на градовете, или ще бъде културна и цивилизована Европа. От нас зависи каква ще е 2019. Вие, брате и сестри българи, бъдете на ниво през тази година. Мобилизирайте се, имайте сили, и нека Господи закриля. Кратко, точно и ясно, Кристиане. Не съм много политиците, да не кажа, че липсват, за съжаление, в България, които могат в рамките на 60 секунди да буквално да кажат най-важното и стойностно от 2018-та, да дадат препоръка за 2019-та. Няма да говорим с теб относно геополитиката в следващите минути, но аз ще се спра на един акцент от неговото изказване, от изказването на господин Сидеров. Ще остане ли България само територия през 2019 година? Какво ще се случва с българите, с нас като нация, с народ? При всички случаи, както и ясно каза лидера на Атака Волен Сидеров, това определено ще зависи най-вече от нас, българите. Какво ще се случи с България и какво ще се случи с всички нас. Разбира се, това няма как да мине, ти казваш, без геополитика, но това няма как да мине и без... То е свързано. Да, и без този, и без този разговор. Безспорно, предстои една изключително важна година, една решаваща година и то точно в, и в национален, и в геополитически план, в европейски план, защото пред нас е една година, която всъщност ще определи какъв ще бъде курса на за идните 4-5 години всъщност и не само в България, и в Европа. Така че определено това ще бъде една година, в която той не случайно лидера на Атака призова българите да се мобилизират. Да, това е хубаво да бъде така, за да не ни мобилизира някой друг, както се казва. И да го направим в интерес на родината, на българите и на всички нас, защото ще бъде една година изпълнена с редица изпитания и с редица важни тестове, които наистина ще дадат посоката за следващите години. Колкото и да звучи това, как да кажа, смело, напротив, точно така ще бъде, защото всъщност е много важна годината, която предстои. Така, ще си позволя да цитирам едно проучване на BTV. Цитирам проучване на BTV, тъй като няма как да цитирам държавата, драги зрители. Просто един от регистрите в Министерството на здравеопазването не работи. Оставям го без коментар това. Но заради неработещия регистър на ражданията, никой в държавата, включително Министерството на здравеопазването, все още не знае колко деца са се родили у нас през изминалата година. Това, което BTV отчита в своя проучване е следното и вие го виждате като заглавие. 8% срив на раждаемостта в България за една година. Поручването на BTV показва следното, че има спад в раждаемостта и в трите най-големи софийски болници през 2018, в сравнение с предходната 2017. С над 8% по-малко деца са се родили в майчин дом. В други столични болници и в страната като цяло резултатите са приблизително същите.
процента е между 6 и 10. Възрастовата група над 35 години. Относителният дял на ражданията в тази възраст нараства. Ражданията във втора възрастова група е до 18 години. Там ражданията също нарастват. Тоест, деца раждат деца. А всъщност в реалната възрастова група, която е трета между 18 и 35 години, там пък намаляват ражданията, която според специалисти и доктори, това пък е най-хубавата група. Но статистиката сочи следното. От 1 януари до 1 декември 2017 родените са 58 171 деца. От 1 януари до 1 декември 2018 53 543. Спад 8%. Наличните вече данни показват, че 60 000 бебета ще е трудно достижима бройка за 2018 при около 110 000 починали. Статистиката сочи, че годишно се топим с 50 000 души годишно. Горе-долу, колкото два пълни стадиона, националния стадион Васил Левски, два такива стадиона годишно, българи изчезват. За нещастие има и областни градове, които са с подобно реално население, да. Не статистическо. Тук щеше да бъде много важно да можем да цитираме данни от, както споменайте в началото, от така държавна институция, например, Министерството на здравеопазване. Да, за съжаление цитирам от BTV, което само по себе си пък е показателно за част от държавата, нали? Както и да е. Точно на тази невъзможност исках да акцентирам. Оказва се, че, както казваш, има невъзможност да се влезне в съответния сайт и да се видят данните на Министерството на здравеопазването, защото такъв регистър не работи. Само, че не работи не от началото на 2019-та или от края на 2018-та, а явно не работи от доста време. Не само регистъра не работи от доста време. Очевидно, ако приемем, че тези данни, събрани от BTV, са обективни или така максимално обективни, това показва, че и много други механизми, освен този регистър, не функционират и те не са чак толкова онлайн, колкото по-скоро онлайф, ако можем така да си позволим тази шега, която в никакъв случай не може да е забавна. И трябва сериозно да се помисли на темата, демография, щях да кажа. След като толкова много време биехме камбаната за това, кои са важните неща, кои са тези проблеми, които стоят на дневен ред на обществото и висят над нас като наистина като дамоклев меч, който чака всеки момент да падне и да последва всички последици след това, трябва да виждаме тези данни, за да се стряскаме още повече ли. Значи, след като говорихме, че очевидно основните... Никой не се стряска. Защо не се стряскаме на това нещо? Ние го коментираме като цифрички, като буквички и цифрички, и то си остава с времето. И така го коментирам, откакто има партия Атака, откакто има телевизия Алфа, но... Не само предлагаме и конкретни, защото не само казваме, отбелязваме, нали, този очевиден проблем, който вече продължава толкова много години, а предлагаме и решения, защото за да бъдат очевидно променени демографските цифри, трябва да се променят много неща чисто в политиката на държавата. Когато говорим за доходите на хората, когато говорим за самочувствието на хората и за реализирането на повече работни места, за по-големи възможности за младите хора да имат и да отглеждат децата си тук в България, като че ли това някакси не е дневния ред нито на медиите, нито на тези, от които зависят в основен смисъл тези решения. Напротив, те избират да се занимават с махленски неща, с едно сваляне на нивото на дебата на едно безмислено равнище. От типа на той каза нещо, вие какво мислите по това въпрос? И, разбирате ли, това е едно безмислие. Едно безмислие, а през това време гледаме съотношението. 53 000 на 110 000 загинали. Починали. Добре, Кристиане, ще ме направи ли? Всъщност, ще ставим ли с тебе ксенофоби, расисти, нацисти, каквито още всъщност може да се наречеме, ако поискам разбивка на тези 53 543 новородени за 2018 година, разбивка на това колко от тези деца, техните родители се самоопределят като роми, турци, арменци, евреи и каквито още, но не и като българи. Да, т.е. ми не знам, след като установяваме, че в... Защото пак такава статистика няма и никога няма да има. Но аз искам да я видя тази статистика. Прави ли ме лош човек? Със сигурност няма да ти давам оценка дали... Аз знам, че ти си добър човек и със сигурност това няма как да те направи лош човек. Но тук по-важното е, че аз останах с впечатление, че за този регистър, дано не спекулирам, не работи май от около година.
така че в началото да се цитира, говорим за регистъра за ражданията. След като ние не знаем колко са въобще, нали, казвам официално все пак, защото е различно. Нали, различно е една частна организация, независимо дали е медийна или каквато и да е друга, да прави едно проучване и да е държавна. Какво става да знаем кой как се самоопределя, след като ние дори не знаем колко са все пак наистина? Записано така единно родените. Това как се самоопределят все пак родителите и децата, които се раждат в България, един изключително важен въпрос. Не те прави лош човек да се интересуваш от важните въпроси. Да, това, че всички тези изрази, които се ползват за това да бъдат етикирани, буквално етикирани, използваме този търговски термин, неудобните, т.е. кой е неудобен, този, който задава този въпрос и съответно той има нужда от този етикет, за да се премахне отново момента на мисълта. Нали? Дайте да не разсъждаваме върху това, този, който го казва, е такъв. Все едно проблема вече от тук натам не съществува. Независимо дали става въпрос за това колко точно въобще е раждаемостта като цяло и от тук натам вече как се самоопределят хората. Тоест, дайте да не мислим по това, да мислим кой го е казал и той какъв е, нали, сякаш това по някакъв начин. Искам да ви запозная с тази публикация. Не знам, драги зрители, дали случайно сте пропуснали, но аз ще ви я напомня. С мъжки рожби изпратиха старата година и посрещнаха новата година в акушерно-гинекологичното отделение към областна болница в Пазарджик. Чудесно да са живи и здрави децата. И двете новородени са доносени в много добро състояние. Още по-добре е второто изречение. И тук идва проблема. 15-годишната тинейджерка е майката на първото за годината дете. Тя е от Пещера, здобила се е със син, роден е в 3 часа, малко след 3 часа на новата година. Момченцето се казва Рашко, високо е 48 см и тежи малко над 2,5 кг. Деца раждат, първото дете на България за 2019 година е родено от дете. Това е също един проблем, за който ние говорим от години, заради което също са лепвани същите етикети, които спомена, за това явление, за този огромен проблем деца да раждат деца. Особено от гледна точка на това, че много пъти, но в много случаи, тези, които са бащите на тези деца, не са деца. И това вече става съвсем... Нали, това много пъти ни се обяснява с аргумента, традиции, някакви такива разбирания. Те, разбира се... Това не може в една правова държава, в една държава, в която твърдим, че има закон и върховенство на закона, да се случва нещо подобно. Редица пъти сме го коментирали, този голям проблем. И всъщност сме го коментирали от много аспекти, но пак казвам, не е само въпрос на коментар, предложили сме решения, вкарвани в Народното събрание. Тези решения, ако не се лъжа, дори бяхте и народен представител от 42-то Народно събрание, всичките бяха отхвърляни. До едно. И сега, за да можем явно да цитираме тази информация, която ти прочете. Разбира се, пак казвам, да са живи и здрави всички родени деца, но тук е въпросът да има върховенство на закона и да бъдат, айде да стигнем пак до човешките права, да бъдат съхранени и на тези майки. Защото аз не знам дали те винаги във всеки един от тези случаи първо са осъзнавали, второ са искали. Това е една съвсем различна тема, нали? В каква възраст е адекватно да взимаш решение и то с такава значимост? Майка му е на 15 години. Навярно е забременява на 14. Къде е закона за педофилията? Къде са последствията? Сега? Закон за блудство, но закон за... Така, това отваря все повече въпроси, разбираш ли? Правилно задаваш въпроса къде е закона за педофилията. Правилно задаваш въпроса къде е агенция за закрила на детето. Ми, че ние, не дай си Боже, след няколко години може да се окаже, че първото бебе е родило следващото. Нали? Това имам предвид след години. Да. Нали? Разбираш, че това е много ясно, ние го разбираме и мисля, че и по-голяма част от зрителите, за да го докажем обаче всички ние, нали, някакси това. Особено тук се обръщам към зрителите, когато говорим за това, че нашите предложения, които можеха да решат тези проблеми, които въвеждаха и ясни санкции, и се поставяше отново върховенството на закона, и това са човешки права, разбирате ли, когато говорим за 15-годишно дете, не можем да говорим за традиции, за каквото и да било различно. За съжаление, обаче в края на... До една страна, трудно ми е да го коментирам, защото... За първи път от години насам България имаше представител, който трябваше да реши демографските и да повдигне редица въпроси, да даде предложения по демографските политики, да реши поне част от проблемите или да започне работа по решаване на проблемите. И това е господин Валери Симеонов, който в неговата квота, в неговия сектор бяха демографските политики.
Точно така. И... това е ясно, че, това е ясно, че е процес. Всички много добре разбираме, че няма как да се случи от днес за утре и това да се обърне изведнъж. Не, не, тук говорим за това какви политики бяха защитавани, защото когато излизаше лидера на Атака Волен Сидеров и казваше: дайте сега да помислим по сериозните въпроси, не да говорим за, айде да не изборяваме пак всичко това, обаче всъщност важно е. Да не говорим за лифтове, парзалки, преместваеми, разни други такива неща, които нямат пряко или косвено дори отношение към демографията, а са съвсем различни и съвсем доста маловажни, това отново минаваше на онова ниво, за което говорихме по-рано. А именно, че медиите и всъщност тогавашния вицепремиер Симеонов приемаше като, по някакъв начин като лично заяждане, или пък това беше идеята на медиите, а то не беше така. Защото тези изключително значими теми са причините изобщо да се занимаваме с политика. И за това трябваше да бъде ударена отново камбаната и да бъде даден ясен знак защо е вицепремиер господин Симеонов и този изключително значим, изключително важен, изключително голям проблем, който стои пред нас, не можеше да стои на заден план. Но той остана на заден план, защото имаше по-важни според него или според отново медийни кръгове въпроси. Ето това доведоха тези по-важни въпроси и медийни кръгове. До сега всички щеше да ни бъде много по-добре, ако в момента коментирахме, че господин Симеонов, нали, като наш коалиционен партньор през 2018 е направил това, за да се подобри политиката по демографската криза у нас, за да имаме положителни резултати. Точно така. Ние щяхме да бъдем естествено хората, които най-много извеждаме тези, само че сега сме в хипотезата, в която говорим за бившия премиер Симеонов, бившия вицепремиер Симеонов. Бившият вицепремиер. Ами то не случайно е бивш, най-вероятно, заради това. Начин не е случайно. Има причина. Добре, какво си пожелаваме за 2019 година? Ако трябва да завършим с нещо обещаващо, господин Сидоров много добре очерта основните аспекти, но какви са твоите наблюдения? Аз наистина не мисля, че има какво да се добави. Това, което той каза, е изключително важно и то трябва да остане съхранено по този начин, а не размито от неща, които можем да си пожелаем всеки един ден. Да, здраве, щастие, разбира се, за всеки един. Но ако си позволим в точно тази изключително важна година, която предстои, да не сме мобилизирани и да не сме на ниво, ще си носим последствията за пореден път.